Четири почти нови гуми кумно, еднакви. Бистри фарове. Toyota RAV4 Sport изпълнение. Доста кукласта машинка. Няма забележки. Пета лета джанта, трети стоп. Както вижда, няма градушки, забележки, топ състояние. За годините си автомобила е повече от запазен. Се дава линк към самия материал, който е проверил фактите, както е в бележките доста подобно, т.е. дава се допълнителния контекст, който е нужен, за да може да правят живите хора. И това го правят живите хора. Модерацията е там език на омразата, кървища, порнография и такива неща, които нали, там вече, зависимост от нарушението, може директно да се махне пост, защото такива неща. Седалките падат и може да се ползва бързо и лесно за багаж. Така, тя е до някъде неоснователна, защото голяма част от това, което хората си мислиха, че фактчекерите ги цензурират, всъщност беше за език на омразата. Шапки. За език на омразата към, примерно, ЛГБТ хора или обиди. За закачане на торби за багаж. Цукърбърг, той каза, че това ще спре да се модерира. Тоест, те малко се умешка нещата. Точно, да. Така че да. Да, хората могат да се държат малко по-грубо в него. Това е за укрепване на багажи. Седалките са на механизъм, може да се махне. Които са регулирани много големите онлайн платформи, каквито са интернета и много други. И те имат изисквания. Едното от изискванията е всякаква промяна да бъде съпътствана с анализ на диска, който трябва да се въведе. Там има един ред, който трябва да мине. Тоест те не могат така да променят нещо, без да дадат много добра обосновка, защо го променят, как ще подобри, как ще наруши. Тоест, ако Мъск, например, каже, махам сега бележките на общността. Да, Европейския съюз може да го глоби с доста голям процент от международния оборот на платформата, което е много голяма. И няма да спре достъп до потребители до нея. Може, ако не иска, не се съгласи, да, ще спре Twitter. Това са силите, които дава съдъстак на Европейския съюз. И да продължим за регулацията. Тя е много важна. Да. Аз те прекъснах и не можах да обясня. Това почти всичко така. Тя трябва платформата, издателя на въпросната платформа да направи анализ на риска. Стойки за кафе. И да каже, имаме промяна ще направя. Тя ще има такъв ефект. Няма да има по-лош ефект. Не е пушено в автомобил. Махам бележките на общността. Захладил на чанта. Тези бележки до момента
работиха добре. Най-малко ти си до сега си твърдял, че работят добре. Сега изведнъж, ако ги премахнеш, с какво ще ги замениш? Как ще ги кажеш, че С няма да има кожени много повече гърбове. вредно съдържание в твоя инструмент, така че няма тук така да го премахнат в Европа, както и Фейсбук няма да премахнат много бързо програмата за проверка на факти. която се управлява. Стелките задни са изпрани, затова не са монтирани. Тази еуфория Има ги. и радост, че вече ще може да се държим като каруцари в нета, ние когато тук няма. Колата няма газ, без газ и никога не е имал. А не е и нужно. Забележките и за... Мисля, че разказахме какво е. Това е икономичен автомобил, В един момент така че може да се кара и без газ, даже е задължително. Или пожелателно. Да свалим внимание, да спим. Добре, сега, понеже ми става още малко време, ми се иска да направим и гражданска и експертна оценка на отношението на Доналд Тръмп по отношение с свобода на словото. Той много говори за свободата на словото в момента, като даже още преди да започне, преди да бъде избран, той обръща повече внимание на социалните мрежи, винаги е било така, както и на подкастите. Той почти в традиционните медии не ходеше и не искаше там да дава интервюта. Сега знаем за натиска, който се упражнява и върху Associated Press, и върху Reuters, и върху много други медии, които New York Times и така нататък. Има ли връзка отношението на... Волан е с регулиране. Към така като говорим, че той нали, ще прави нов световен ред от това или не, той ще прави ли нова медийна среда? До голяма степен Защо след като има регулация? в щатите няма такава регулация. В Европа има много щати. Без грешки по таблото е. Че всеки може да казва каквото иска, всеки може да се лъже. Няма такава регулация и той много добре се възползва от нея и от тези нови технологии и неговата персона. С малка навигация, която вече не е актуална, но има. Той е реалити TV звезда, откакто има реалити TV. Бордови компютър. Климатика охлажда. Търсене. Положението е малко лово, защото това е така. Само, че това е едно, значи съвсем обратно. Всъщност, те ме да бъдат. Вече започва. Парното е добро на автомобила. Дига оборотите, приключване. Началното. Когато се пусне климатика, японските са така. Когато загреят, работят на ниски обороти. Истината на Тръмп и включително и неговите хора там, неговият кабинет, който малко заприлича на сектор. Неговият кабинет, те го използват. Стойка. Истината на президента Тръмп вчера в Демократите, когато За стойка за очила. Скоростите включват. Перфектно. С 5 скорости. И за следните от Денвер всичко е прекрасно. Здрава ходова. Това асоциацията ми. Първата е точно като се желая. Без грешки по таблото. Това е ръчно.
той цени свободата слова, той за властта не. Всеки може да каже какво искаш. Там медиите са четвъртата власт. Това е друга история, няма да разказвам. Другият проблем, който правят, който е тотално против това, което казват, от тази сутрин има... Прекрасна работа на дигата. Една истина, тази